И здравейте всички от VBOX 7, аз съм Minecraft Donna World. И днес снимам моят първи епизод на Minecraft. Официално обявявам, че се завръщам. В смисъл в Minecraft ще играем Minecraft и да, почвам Funny Survival, нали, някакво оцеляване и ми лаги в началото, за което съжалявам, не знам защо е така. В принцип не беше така. Ето, оправи се. Съжалявам за началото, където лагаше. Сега първо ще съберем дрова. Сега имаме 3. Така, с това приключихме. Ето това дърво също ще оберем. Да, пуснал съм саунда на играта. Омага. Някой пише в Skype пак. Да, този клип сигурно ще бъде за BG Ultra Gamers TV, нашия тим. Да, посетете профила на всички от тима, от отбора. И дано харесвате нашите клипове. Това е само началото, когато ще качваме клипове на най-различни игри. Ще правим геймплей. Да, е така. Аз съм се определил едно местенце за къщата. Принципно тя първо ще бъде пещера, нали, издълбано като пещера такова. И след като вече се поразвия малко, ще се направя така отделна къща, външна. Не знам колко дървета ни трябва, ще взема и това. Саплинга къде е? Да го посеем ето така. Или някъде бях се определил да бъде къщата ми, както как вече. Има сняг в мапа. И да, сега да преработим дървото и да си направим първите неща, които ще ни потребват. Това нещо не ми трябва много, не знам как да го махна, няма да играя с него по принцип. Виждате, че нищо не си взел нищо. Да, нищо не използвам, само че това нищо. Добре, сега това дърво, да, това е преработено вече. Ще направим първо клечки. Така. И, но първо, да, крафтинг тейбъл. Ще ни трябва да си направим, да. Тук оставаха две. Така, това крафтинг. Сега ще го поставим да кажем някъде. Така. И ще направим една лопата дървена. И кирка ще направим, която ще бъде дървена. В началото ще ни стигнат тези материали, да. Този World е хубав, в смисъл, че има, нали, богатия на най-различни неща. Няма да си давам никакви работи и така нататък. И да, епизодчетата ще са по-малки, защото просто, както как вече са за BG Ultra Gamers TV профила, тъй като сега в момента се борим за cool, значи карта cool за доверени профили. И да, това ще бъде за сега, в смисъл, което ще правим. Да, това камък тук не е достатъчно, само да такова това камък. Не трябва много.
Добре. За сега ще бъде така. За да се направя и един меч. Вземем крафтинга вътре. Тъй като ще ни потрябва. А тук ще направим нещо като... Ето така. Поне да има някаква светлина сега крафтинга. Слагаме, да кажем, ето тук. И сега ще си направим меч. Но тук решим ето така. О, каква грешка правя. Ето така, мечът. Още на 2 минутки ще подържа клипа. И да. Сега да излезем малко. Ще набавим вечеря за тази вечер. Чувам, че тук има зомбита. Ето както гледам прасетата, тук ето ги. Много се нуждае от такова в момента. Да, пусна 2 паржолки. Тук има нещо като мина, ще го запомня. Тук е 2 прасенци, да. Изгърбим да видим колко паржолки ще пусне. Нищо не пусна това прасенце. Но в момента ми лагна стабилно. Ето сега насам не беше. Май беше тук, да. Да. Ето тук е. Още една минутка някъде ще спра клипа. Ето така. Ще се запушим. И ще се направя една фурна. Както е моята тук ладер мода, не го използвам, но не знам дори защо го има. Тази фурна ще я мушнем тук. Пускам паржолките да се пекат и... Малко светлина, да, ето виждате как е хубаво така светличко. Дано ви е харесал първи клип на моя Funny Survival. Малко стат клипчетата, но как вече е за профила на BG Ultra Gamers TV. Дано ви е харесал този клип. Чао! До следващия клип. Довиждане!